Здравейте и добре дошли в моя канал. Тук си говорим за дрехите, стила, обличането, но не само. Тук не просто разглеждаме новите тенденции, а се опитваме да трансформираме, да намерим личния, персоналния, уникалния си стил, да придобием увереност в себе си и малко по малко да се ставаме все по-добра версия на себе си. Днес реших да си поговорим с вас за метода на трите думи или как да намерим, да открием, да дефинираме личния си стил с три думи. Всеки от нас, аз вярвам, това е моята дефиниция, че всеки от нас има личен стил. Той е нещо като почерк. Всеки има уникален почерк. Може да е не много красив, но е уникален за нас. И пак, красив, субективно. Но да кажем да не е калиграфичен. Така е с личния стил. Обаче понякога се чувстваме загубени. Не знаем точно как да отговорим на въпроса какво сме или как искаме да се чувстваме, как искаме хората да ни възприемат, да ни четат. Също така, аз вярвам, че стилът не е константен. Личният ни стил, както всичко в живота, се променя, еволюира, зависейки от възрастта ни, от приоритетите ни, от къде се намираме в живота, какво искаме от живота. Моя стил се промени също така. А тези, които ме следват и са тук с мен от самото начало, може би ще забележите, че в началото стилът ми беше много началото на този канал. Стилът ми беше много по-експериментален, артистичен, креативен. В момента е по-скучен. Но така ми е добре. Anyway, този метод, както всички модни методи, би трябвало да служи като инструмент, който да улесни обличането ни в ежедневието и винаги да се чувстваме true to ourselves, да сме the best, най-добрата версия на себе си. Тъй като ако успеем, ако намерим своите три думи, всеки път, като подбираме дрехите, като се обличаме, ще си казваме тези три думи, ще гледаме дали аутфита ни отговаря на всичките думи или липсва нещо. Защото на всеки от нас се е случвало да облечем нещо и да не се чувстваме вау. Гледаме се в огледалото и не знаем какво точно, но нещо е off. Нещо не е както трябва и не може да напипаме точно какво, не може да определим точно какво. Имаме аутфити, имаме силуети, образи, които сме вау, да, чувствам се като богиня, бог, мога да правя света, да управлявам света. Има аутфити, които са не знам. И за да няма такива аутфити, идеята е, че този метод би трябвало да помогне и когато сме не знам, си казваме окей, отговаря ли този образ на думата А, отговаря ли този образ на думата Б и отговаря ли образ на думата С. Това е на теория. Сега, на практика, да видим
дали е така. Метода на трите думи съществува отдавна, от доста време в пространството на интернет и стилът и модата и не е точно ясно кой го е измислил, обаче в последните години е популяризиран от една нюйоркска стилистка, Алисън Борнстайн. Тя е известна стилистка на много известни хора, на звезди и инфлуенсъри и така нататък. И има също така свой YouTube канал и написа книга. Книгата се нарича Wear It Well или Носете го добре. Ще съм откровена с вас, честна, няма да лъжа, не съм чела книгата й, но съм слушала обзори на книгата или book reviews и също така знам за метода от видеата й, от канала й, от YouTube канала й. И също така съм гледала видеа на други модни блогери, инфлуенсери, които използват, практикуват, разглеждат метода. В книгата тя обяснява за този метод, как да открием стила си и нашия personal style с 3 думи. И обяснява какви са тези 3 думи. Първата дума е така наречената practical word. Или практичната, realistic word. Практичната дума. Което по метода тя казва да погледнем гардероба си, да извадим и да сме обективни, да извадим от гардероба си нещата, които носим най-често. Не които са любимите ни неща или които сме така all my favorite thing, а нещата, които като отворим гардероба, най-често посягаме да облечем. Или в крайна сметка обличаме най-често. Защото много често това, което обличаме на daily basis, всеки ежедневно, не е това, което ще наречем, че е любимата ни вещ в магазина, в гардероба. След това идва втората стъпка и втората дума, която е aspirational. Така, това, което ни вдъхновява. Думата, която искаме стила ни да бъде. За тази дума не е... Ако първата дума е това, което реалистично всъщност носим и обличаме, втората дума е как искаме стила ни да изглежда или как бихме искали да се обличаме. И за да определим втората дума, може да се обърнем, да гледаме мудбордове, какво сме запазили в Pinterest като картинки, какво сме лайкнали или харесали в Instagram като снимки на аутфити, на блогери и какво сме пиннали, какви не знам, ако четете списание, не знам какви страници от списание сте изрязали. И защо? Отговаряме си, защо запазих тази картинка, защо лайкнах този аутфит на тази блогърка, на тази инфлуенсърка, какво точно в този образ ме влече и какво е общото между тези всички запазени снимки, постове и така нататък. Като открихме втората дума, идва третата стъпка, третата дума, как искаме да се чувстваме. Как искаме стила ни да ни кара да се чувстваме. И тук тази дума е много субективна. Защото е лично ваша дефиниция на какво е
едно чувство. Например, за да стане ясно, ако аз искам, като се обличам, дрехите, образа ми, аутфита ми, да ме кара да се чувствам секси, дефиницията за мен на секси е само моя. Нали, за вас ще е различна. Може да погледнете това, което аз намирам за секси и, нали, обличам нещо и си казвам, вау, да, това ме кара да се чувствам секси. Вие ще погледнете аутфита и ми ще кажете, това не е секси. Да. Или не знам, или да, ще кажете, че е секси. Въпросът е, че няма значение. Това е супер индивидуално. Или ако искате аутфита ви да кара да се чувствате уверени или могъщи, powerful. Това е само ваша интерпретация. Нали, за мен е един аутфит, който ще ме накара да се чувствам способна и уверена, не е същия, както за вас. Не боравим с стереотипи за третата дума. И така, като дефинирахме и открихме своите 3 думи, всеки път, като се обличаме, както вече казах, гледаме дали и 3 думи са активирани, са задействани. Също така, не се страхуваме да някои думи да си противоречат. Например, ако първата ви дума е, нали, практичната ви дума е oversize, обаче aspirational думата, това, което ви вдъхновява, това, което как искате стила ви да изглежда е, например, структурирано, не е проблем. Защото ние сме ходещи противоречия. И личният ни стил ще бъде именно това. Комбинацията на тези 2 уж несъвместими думи в един аутфит. Така, и за да видим с вас как работи на практика този метод и как изглежда и да стане малко всичко по-ясно, реших да го изпробваме върху мене. Защо пък не? Така, за първата дума в книгата, и за първата, и за втората, и за всичките думи, Алисън Борнстайн в книгата си предоставя колело на думите, където сега, секунда, ги разделя думите на категории, за да ни е по-лесно да дефинираме и да намерим, ако се чудим. Имаме Vintage, Soft, Hard, Minimal, Elaborate, Bohemian, Daring, Classic, Sporty. И, нали, има субкатегории под всички тези думи. И така. Първата дума, нали, трябва да гледаме какво обличаме най-често, да преровим гардероба си, да направим обзор на гардероба си. Ще го направя по памет и също така ще предоставя малко обзор на какво съм обличала в последните седмици. За да може да видите и да ми кажете в коментарите дали сте съгласни с моята първа дума, която ще дефинирам за себе си. Защото може пък вие да го виждате по друг начин и ще ми е любопитно да разбера. Така. Също така, сега е момента да помоля, да ви напомня, ако ви е интересно, ако харесвате това видео, моля, лайкнете, поставете един лайк, thumbs up и се подпишете и оставете коментар. Ще се радвам, ако го направите. Да се върнем към думите. Така. Виждате тук всичките ми аутфити за последните седмици. Също така, какво нося най-често?
последно време. Тези дънки Levi's, с които съм сега, straight fit jeans, черният топ, който от аутфитите, едни palazzo pants, wide leg от материал черни, и нали, този черен топ, много черни топове. Значи, черен потник, топ, straight legs, имам, нали, от дънките, които нося, са тези Levi's straight leg, много ги носих, имам ги от 2-3 години, постоянно ги нося. Имам нови флер джинс, които са черни, които си купих същия модел, в друг цвят, в светло-синьо, защото, нали, носих черните нон-стоп и ми хареса като модел. Си купих в светло-синьо. Ще видим дали ще нося светло-сините толкова често като черните. Друго, нали, казах тези wide легове, материал, черни. Също така нося, имам един, много само ходя в черни топове и Levi's. Не, както виждате. Не, но това са някаква така, нали, recently, и повечето неща от тези видеа са kinda нови, защото сега имаше разпродажби и си купих, нали, този зебров панталон и сакото. Затова не мога да базирам първата си дума върху тези аутфити. Но имам един леопардов елек, който съм носила сравнително често. Също така имам едни зеброви дънки. И като горнища, това нали, като блуза поло, бежевата, сравнително, да, често. Имам една също така синя риска, която често съм е слагала, но най-често е този първият топ, да, доста често го слага, кафяво топ цвят, така с кравешко деколте, колнек и черния потник, просто, нали, го скъсах от носене лятото. Затова, базирайки се на това, на 5 дрехи, които нося, ще кажа, дайте да видим колелото на късмета на думите, че да, и всичките модели са сравнително класик, бих казала. Не са неща, които са, освен леопардовия елек, които са тренди в момента и няма да бъдат, нали, ще ги нося, мога да ги нося и след 10 години, ако останат, ако не се развалят, нали. Затова бих казала, аз мисля, че практичната ми дума, реалистичната, се намира в графата Classic и между French, Sophisticated, Effortless, Preppy, Academic, Elegant, Simple, Bourgeois, Chic, аз избирам и мисля, че стилът ми е, нали, първата дума е Simple. Бих казала simple, защото е достатъчно, залагам на неща, които са достатъчно семпли. Да. Не е препи, не бих казала effortless, защото не знам, не мисля, че изглежда все едно така безгрижен, нали? Сложих първото, което намерих, защото все пак има някаква мисъл, има някакви аксесуари, има принтове, но с семпли принт. Да, и тази рокля, нали, която видяхте, полка дрес, също доста често я слагам, много я нося в летния сезон. Шик не, буржуа не, затова аз
залагам на практичната, мисля, че реалистичната ми дума е simple. Не знам дали сте съгласни с мен. Напишете в коментарите какво мислите, че е моята практична дума. Аз се спирам на simple. Сега, минаваме към my aspirational word. На това, което искам стила ми да бъде. Нали, в идеален свят. Но това, към което се стремя. Така, нямам Pinterest board или moodboard, но знам какво искам. Това ще се направим, че гледахме моята Pinterest board и решихме, че аз искам стила ми да бъде по момента, за момента, нали, моето искане може да се промени след като това видео излезе и вече шкум се. Но, нали, сега, реално може след няколко месеца, след година, след няколко седмици, думите ми да се променят. И that's okay. Значи, втората ми дума. Аз искам стила ми да бъде по-elaborate. Не, глупости, не искам elaborate. Искам да бъде, това в графата minimal, искам да бъде по-polished, по-излъска. Добре. Стремя се стила ми да бъде по-polished, по-скъпо. Да изглеждам по-скъпо и по-излъскано. Което, според мен, като начало трябва да ми повишат заплатата, за да мога да го постигна. Или вие масово да се подписвате на моя канал, за да мога да печеля, да монетизирам без бренд канала, да почна да печеля пари от YouTube, за да мога да осъществя my aspirational word. Да стилът ми най-сетне да бъде polished. Подпишете се на моя канал. И искам стила ми да бъде по-polished. И за мене това значи по-качествени неща. От типа да залагам на качество, не на количество. И да пазарувам по-малко в fast fashion, по-малко Zara, H&M и така нататък. И да инвестирам повече в не знам, качествени неща. И като материи. Не само като, нали, не е толкова за бренда, нали, не е искам да пазарувам, нали, luxury items, не е за това, а по-скоро просто, нали, казвам по-малко в Zara H&M, защото, нали, fast fashion все пак по-рядко може да намерим, но по-рядко намираме неща, които са от така по-качествени, нали, материали. Но повечето, нали, защото заради бързото производство и заради цената, все пак знаем, използват се вискоз, полиестер и така нататък. Аз искам все пак и, нали, за това също така, за всичко, нали, за аксесуари, както почнах да инвестирам по-малко в бижутерия, ако са бижута, да са сребро, злато, така нататък. Тъй като повечето си пръстени ги носи постоянно, затова, освен ето този, който е H&M бижутерия, всички други са сребърни и злати и така нататък. Значи, втората ми дума е polished. И третата дума, моята емоционална дума, как искам стилът ми
дрехите ми да ме кара да се чувствам, ще кажа за момента, секси. И преди да пишете, пак казвам, секси за мене не е това, което сигурно вие намирате за секси. Или мислите, или вас ще ви кара да се чувствате за секси. Може пък и да е същото. Не знам. Може и да е същото. Може и да не е. Но въпросът е, че мога да облека топ без деколте и моите моите wide leg черни панталони и да се чувствам секси, или моята полка дот, в нея се чувствам, моята полка дот рокля, в нея се чувствам секси. Тя ме кара да се чувствам секси. Може за вас да е грозна и да не я харесвате. I don't care. I don't give a damn. Като облека нещо и сега, yes, I feel it. I feel hot. Това е важно за мен. Това е приоритет. В момента. И така имаме 3 думи, които са моите 3 думи. Simple, sample, polished, полирано. Не, значи, sample, излъскано, това искам да бъда излъскан, нали, стила ми. Sample, излъскан и секси. Към това се стремим. Това искам да е my personal style. Така мисля. За момента. И когато се обличам и създавам аутфит, образ, ще си задавам въпроса дали той отговаря на всичките тези 3 думи. Дали ме кара да се чувствам секси, дали е sample и дали е излъскан. По моите стандарти. И също така може да се опитаме да апликираме, да применим метода на думите, когато пазаруваме. Да, не мисля, че може да си отговорим на всичките, нали, да използваме и 3 думи, защото като купуваме черен топ, нали, дали е излъскан или дали ме кара да се чувствам секси, е малко просто е черен потник. Обаче, когато пазаруваме, може пък да внимаваме за първата дума. Например, ако знаем, че повечето неща, които обличаме, са, в моя случай, например, знам, че повечето неща, които обличам, са семпли, тогава да търся, като пазарувам, нали, дори и да ми харесва някаква супер изчанчена дрежка, знам, че тя ще си стои в гардероба, защото реалистично, практичната ми дума е simple. Семпло. Просто. Basic. Затова няма нужда дори да гледам в тази посока. Нещо такова. Не знам. Кажете ми дали бихте пробвали този метод и ако пробвате, напишете ми вашите 3 думи. Ще ми е любопитно да ги прочета. Това беше за днешния епизод. Надявам се, че ви е било интересно, че ви е било полезно или поне малко забавно. И да, не забравяйте да се подпишете, да оставите обратна връзка и до нови срещи! Муа!